3 пъти по-дълга ще е традиционната хартиена бюлетина в сравнение с тази от машината. Това стана ясно на днешната демонстрация на Централната избирателна комисия. За това как ще гласуваме на изборите на 2 април. Хартиената бюлетина ще е от бяла непрозрачна хартия. Това е бюлетината, с която ще се гласува в страната. Тук са изписани всички регистрирани партии и коалиции, а това е бюлетината за гласуване извън страната, която е същата, без преференции. Тук са двата печата, които трябва да бъдат поставени задължително върху хартиената бюлетина. При машината разписката от устройството се превръща в своеобразна бюлетина. След като бъде дадена картата на избирателя, с тази е гласувано, разбира се, се визуализира бюлетината, електронната бюлетина, която, както виждате, отговаря на хартиената, като на първа страница ще бъдат 15 партии и коалиции, на следващата страница са останалите. Докато не излезе разписката от машината, се приема, че избирателят не е гласувал. Устройства за гласуване ще има във всяка една избирателна секция с над 300 избиратели. Над 12 000 машини са закупени за тези предсрочни парламентарни избори. От Централната избирателна комисия обясниха, че отговорността за поръчка на параваните за гласуване ще бъде на общинските администрации. Членовете на секционните избирателни комисии ще бъдат обучавани следващата седмица как да снимат с мобилните телефони в деня на вота.